Здравейте, мили хора! Аз съм Мария. Добре дошли в нашия видеоканал Пчелен дар. Днес видеото ни ще е малко по-различно насочено, не толкова към вас, ценители на пчелите и пчелните продукти, макар че няма нищо лошо. Дори може би е добре и вие да видите и да разберете един от начините ни за третиране на пчелните колонии. Оказа се, че част от последователите на канала ни, на страниците ни са колеги пчелари. И с това видео бих искала да кажа благодаря ви, колеги, и да ви покажа как ние третираме с оксалова киселина. Не за друго. Просто е много лесно, бързо и възможно по-безопасно. На всички пчелари трудът е много, а понякога и рисков. Не много отдавна, преди около 3 години, именно при едно такова третиране с оксалова киселина, ще го помня този ден, сигурно цял живот, дали от бързане и малко невнимание, оксаловата киселина пропи в ръкавиците ми, оттам в ръцете ми и попадна в организма ми. Тогава третирахме с някакви специални спринцовки, които за нещастие оливаха. За щастие всичко се размина сравнително леко, благодарение на меда. Но това е друга тема. И след този инцидент съпругът ми се зае да намери подходящ инструмент, с който да използваме, защото ние третираме няколко пъти годината, почти целогодишно с оксалова киселина. Жив и здрав да си, слънце! Ето така третираме, колеги. Разтворът от киселина е тук, в бутилката, далеч от нас. Да, в бъгито. Най-ценният инвентар. В пчелина върши перфектна работа. А това е пистолетът, който използваме. Доколкото знам, не е точно за тази цел, за хранене на животни, ако не ме лъже паметта, но и той върши перфектна работа. Може да дозира 5 и 10 мл от течността, с което няма опасност да навредим и на пчелите. Единственото нещо, което сме сменили по него, това е маркучът. Не за друго, не че неговия не вършеше работа, просто искахме да е по-дълъг, но такъв маркуч има във всяка една железария. Имаме два, за двата пчелина и най-вече да не би случайно нещо да стане, но вече повече от 2 години го използваме и няма никакъв проблем, така че можем да кажем, че сме много доволни. След употребата му се почиства с вода, подсушава се. Цената му е прилична, дори бих казала много добра, и да ви покажа как става. Колкото е безопасно да е, оксаловата киселина си е оксалова киселина и с нея шега не бива. Но аз съм доволна, че намерихме някакво решение. Всъщност не отдавна бяхме направили, май си беше отдавна, бяхме направили едно видео, много кратичко, което дори не знам къде остана. Показвам. Пълненето отнема секунди. Доколкото знам, има различни модели. Има и повече милилитри, но ние решихме, че
Това е най-добрият вариант, защото е и с минимално усилие употребата му. Не дразня пчелите. Не е олива по мен. И мога да го правя от достатъчно разстояние. Това е, колеги. По 5 мл на междурамие с пчели. Бързо, лесно и възможно най-безопасно. Хубав следобед от мен на всички, а на колегите пожелавам успешно зазимяване на пчелните семейства, дано да изкарат много добре зимните месеци и на пролет от силни по-силни.